Не, че имам нещо против дъщеря си и зеци, но къщата без тях е по-спокойна. Ще направим ли една игра на покер? Може би до вечера, дядо. Сега ще ходим при отец Епифанио. Обещахме да го посетим. Не ме заблуждавайте. Аз съм стара лисица и знам всичко. Усещам, че ще хукнете на лов за гаджета. Не си измисляй, дядо. Изобщо не ви упреквам. Няма такова нещо. Излезте и се забавлявайте на воля. Време е да откриете житейските удоволствия. Намерете си мъже, но истински. Не като този слъдникъв безделник. Фернандо. Добре, стига вече. Да тръгваме, докато не е заговорил мръсотии. Ще се видим по-късно. Чудесно! Чао! Ще ми обясниш ли защо се оглеждаш така, сякаш някой ни преследва? Трябваше да останем, за да разберем кои са онези тримата. Ева ще се погрижи за тях. Нас какво ни засяга, кои са? Длъжни сме да знаем всичко. Какво ни интересува този строеж? Не е наша работа. Забеляза ли ги, Сара? Виждала ли си някога подобни красавци? Не се заглеждам по мъже. Не съм си представила, че ще срещна толкова хубави момчета. Химена, моля те. Сериозно? Не ги ли видя? Какви лица! Какви тела! Не, и тримата са страхотни. Приличат на киноактьори. Какви киноактьори, Химена? Необикновени зидари. Ако всички работници изглеждат така, ще бъде супер забавно. Така ли? По-добре стой мирна. Ако се провиниш, ще кажа на мама. Виж ти нея. Нали не говориш сериозно? Разбира се, че не. Но млъкни с тези твои щуротии, че ме изнервяш. Какъв е този шум, Химена? Да не си полудяла? Защо? Пречи ли ти? Естествено. По-лоша си от мама. Не мога ли да се възползвам от отсъствието и да правя каквото си поискам? Не си сама, Химена. Пречиш на дядо с тази шумотевица. На него не му пука, иначе да ме е нахокал до сега. Вместо да си губиш времето, ела да поработим върху задачите, които ни постави отец Епифанио. Имаме няколко мероприятия за следващата седмица. Не, толкова ми е досадна тази дейност. Стига мързелова, ела да поработим. Ще кажеш ли на Ева да донесе кафе? Не съм я виждала. Как така? Търсих я, но не я открих. Сигурно се възползва от отсъствието на мама, за да си ляга по-рано. Дядо, искаш ли нещо? Не, нищо. Разхождам се и никой не може да ми забрани. Много е глупаво да стори на това място. Ако Бернардо беше жив, не би го допуснал. Никога. Кои са тия дъртиквачки? Приятелки на мама, които ни навестяват въпреки отсъствието й. Вижте кой е тук бащата на Габриел. Не мога да повярвам. Забелязахте ли как е облечен? Прилича на палячо. Справо Габриела го държи затворен. На нейно място да съм го затворила в някоя лудница. Как сте, госпожи? Какво ви води насам? Нали виждате, Дон Мартин? Не сме ви забравили, дойдохме да ви видим. Прекрасно. Хубави дрехи, маскиран ли сте? Това е военна униформа. Често я обличам, за да не забравям какъв съм бил и какъв продължавам да бъда, въпреки че съм инвалид. А вас кой ви покани? Не се нуждаем от покана, за да посетим най-добрите си приятели, все пак. Ясно, всяко място е подходящо, за да го натровите с езиците си и да го превърнете в сборище на вещици. Не спирайте. Хайде, продължавайте да клюкарствате. Ей, дъртачки, изведете отровните си езици. Обичам мръсните приказки.
Подпалете ушите ми с вашите тъпоти, дърти вещички. Хайде, позарад